Здравейте, вашият френдли бърхот Катмен е отново тук. Днес ще направим unbox и assemble, даже и сравнение на една много специална кукла с изкуствен интелект. Подобна на тази малката за кратко ще наричам скъпата, а тази, която ще unboxнем и асемблнем, ще наричам тази. Така. Знаете, на всяко мое видео давам giveaway, но от днешния момент, от днешното видео нататък, giveaway ми е само единствено за YouTube каналът ми. И това е благодарение на Антончо Нинджата от Стара Загора, измамник от TikTok, на който дадох не една-две награди. И така, да започваме. Unbox и Assemble. Това е кукла, уж с изкуствен интелект, така нататък. Да видим какво има. За тези от вас, които са любопитни да видят всички подаръци, които давам на giveaway, те са в 40-минутното ми видео, което съм качил на всички мрежи. Може да ги огледате там, но условията са само за YouTube канала ми. Абониране, харесване и споделяне. И в коментарите на настоящото видео трябва да ми напишете кой от темите искате да дам като giveaway за това видео. Това са условията. И куклата е супер тежка. Много тежка. Така, да видим с какво идва тя. Както на предната имаме си меко одялце. Това се повтаря. Тук да видим какво имаме тук. Това са някакви дрехи, рок бельов предполагам, розови. Има си и гребен за вчесване. Това е помпата за почистване на дупките. Тук има доста кабели с нея, защото тя има доста функции. Това е загряващия стик за дупките, за да са най-сколзи и топлички, като ги ползвате. Така. Тези винтове предполагам, че са за главата. Ще ги видим. Така. Добре, че намерихме ръкавиците в самото начало, за да не я пипаме с ръце, ще я пипаме с ръкавици. Ето го и тялото. Голото тяло. Няма да ви го покажа. След като облека. Олеле! Много е тежка.
знаете, голите тела в YouTube изтриват видеята на хората после. Да видим какво друго имаме. В пешона. Това трябва да е главата. Ох. Мъчна и кървава. Добре. Това трябва да е главата. И с тази кукла ще направим един социален експеримент. Ще ви кажа условията. Има си маска като на супергерой. Предпазна. Много хубава глава, много истински направена. Така. Ще поставим тук за сега. И тук имаме две различни перуки за главата. Така, когато облека изглобя, ще продължим видеото. За сега пауза.